Провъзгласяване на свободна воля на жив човек със собствено име Красимир от рода Костови във връзка с създаване на удостоверение за самоидентификация на жив човек. Волеизявление за утвърждаване правосубектността на човека с пълни права и свободи. Титла на собственика: жив мъж. Раса: бяла. Самоопределение на собственика: коренен народ. Собствено име: Красимир. Син на баща Боян и майка Николинка. Име на рода: Костове. Ден, месец, лето на раждане от сътворението: 16 сърпен 7483 лето. Място на раждане: Земя, Балкански полуостров, 43.27 градуса географска ширина и 26.91 градуса географска дължина. Правови статус на собственика: жив човек. Правосубектност: човек, народ, суверен. Действие на документа: пожизнено. Ден, месец, лето на обнародване на волеизявлението: 9 листопад 7533 лето от сътворението или 9 октомври 2025 лето от Исус Христос. Серия на документа: К номер 2497533. Настоящия документ е правови акт на международното публично право и се явява удостоверение на човека в съответствие с член 6 от Всеобщата декларация за правата на човека и член 16 от Международният пакт за граждански и политически права. Настоящият документ се явява частна собственост на човека. Човекът и неговите права и свободи се явяват най-висша ценност. Признаването, спазването и защитата правата и свободите на човека е задължение на държавата. Непризнаването на правосубектността на човека е най-грубо нарушение на Международния пакт за граждански и политически права и също така е равнозначно на причиняване правовата смърт на човека, унищожаване на неговите права и свободи, което се явява престъпление срещу човека и човечността, което няма срок на давност при възбуждане на наказателно производство. Всяка явна или неявна дейност, насочена към потискане, нарушаване или унищожаване на правата на човека, се явява противоправна, античовешка, може да се класифицира като геноцид и престъпление срещу човека и човечността. Правата и свободите на човека са закрепени в следните документи: Всеобща декларация за правата на човека, Международен пакт за граждански и политически права, Международен пакт за икономически, социални и културни права, Декларация за правата на коренните народи, Конвенция за коренните народи и народите, водещи племенен образ на живот в независимите страни, Конвенция за правата на детето. Също така следва да се помни, че законът не определя правата на човека. Правата на човека – това са права, които всеки човек има и вследствие на това, че се явява човешко същество. Договорите и други източници на правото служат за формална защита правата на отделни индивиди и групи от действията или бездействията на правителства, които възпрепятстват осъществяването на техните човешки права, и за ръководство на ООН за коренните народи. Всички права и свободи запазени без ущърб за притежателя.